Централното правителство на Испания поиска от каталунски лидер Карлес Пучдемон да прекрати референдума за независимост, провеждащ се в региона. В съобщението се казва, че Пучдемон и негови екип са отговорни за всичко, което се случи днес и за всичко, което може да се случи, защото не са сложили край на този фарс. Полицията се намеси, за да спре гласуването, като срещу каталунците бяха използвани гумени патрони, в резултат на което са ранени близо 50 души. Независимо от това, вота продължи в по-голямата част от района. Сега за разговор включваме Галин Цвятков, българин, живеещ в Барселона, за да чуем повече подробности около референдума. Първо, каква е обстановката към момента в Барселона? Здравейте! Здравейте! Имам доста полиция, където ще кажем, че 15-20 дойдоха от цяла Испания, за да окажат съпротивата на този референдум. Бяха изпратени от различни краища на Испания с призивите Апорейос, което иска да кажа, че нали, да направят всичко възможно този референдум да не се състои. Много раздвоено е населението в Барселона, защото през годините на франкизма има много испанци, които са дошли да работят и са останали тук да живеят. Има едно раздвоение на местни също, които са дошли само преди 40-50 години. Не знам, проблема, в момента полицията не взема мерки спрямо населението, те просто вземат касите с тези кутии с бюлетините и откарват в техните бази. Но проблема става, когато нали, хората да попречат на полицията да влезе в тези училища, за да вземе бюлетини. Безредиците дали се разрастват или отихват вече в края на изборния ден? Ами да, бяха по-силни преди около час-два, когато доста полиция се намеси с гумени патрони и палки. Но пак казвам, това не е против населението. Според мен е против, населението възпрепятства вземането на тези бюлетини от училищата и там идва конфликта. Има доста така хора, които може би сте видяли от самите видеа, с много така кървящи лица и ранени от полицията, но според мен нещата няма да излезат извън в крайен предел и всичко ще се нормализира. Добре. Каква очаквате да е реакцията на каталунците от тук нататък, от утре натам? От утре мисля, че няма да има голяма разлика с днешния ден. Просто този референдум е възпрепятстван от испанското правителство по много причини, защото в годините на франкизма Испания инвестира в тази провинция с фабрики, с много индустриализация на самата област. Но малко по малко областта Каталуния започва да става все по-богата и по-богата и оттам и то може би икономически интерес вече тук насетне да бъдат сами да определят бъдещето си. От една страна, испанското правителство се чувства, може би, излъгано от гледна точка на инвестицията, която е направила, но от друга страна, пък всеки е свободен да се решава своето бъдеще. Не знам, може би този референдум ще бъде обявен като неконституционен и извън закона, може би някои от бъдещите фигури в Каталуния ще бъдат подложени на от закона, в смисъл ще бъдат подведени под отговорност, може би вкарани в затвора, но духа на каталунизма може би няма да отихне, т.е. все повече ще се разраства според мен и може би един ден в бъдещето ще има някакъв
ход на техната борба, но за този момент не вярвам да бъде определена статуса на Каталуния като отделна държава. И последно, искам да ви попитам, вие привърженик ли сте на независимостта на Каталуния или сте против? Значи, от гледна точка на един българин, който работи в Испания, мен лично не ме устройва варианта, защото значи, от тук насетне, ако се произведе Каталуния като държава, със сигурност излиза от Европейския съюз, не се знае какъв период на време ще може да влезе отново. И естествено, за да влезе една държава в Европейския съюз, много е нужно 100% съгласие на всички останали държави, което се съмнявам, че Испания един ден ще каже да на влизането на Каталуния в Европейския съюз. И от тази гледна точка, според мен, капиталите с една нова държава като Каталуния ще отбягнат от самата провинция. Но аз им го желая. Това е тяхната територия. Ако те наистина го чувстват, би трябва да го за да го постигнат. Аз като българин, който работя в Испания, не мога да удовлетворя като вариант на моето бъдеще, но все пак всеки е свободен да решава. Благодаря ви много. Галин Цвятков, българин, живеещ в Барселона, за референдума в Каталуния пред Национална телевизия България 24.